Днешният клип ще бъде малко по-различен от останалите. Първо, отиваме в Пазарджик на басейн. След което на следващия ден ще ходим на лостове в Пазарджик и ще видим какво ще стане, понеже в Пазарджик имало само едно състезание, само един път съм ходил на тия лостове. На басейна съм ходил също мисля, че само един път или два, може би два пъти. Този клип ще е малко по-различен, надявам се да ви хареса. Ще правим някакви работи на басейна, ще правим, не знам, стендове, примерно задни салта. Нещо ще опитам. И ако има някакви интересни работи, също ще ги снимам естествено. Ще бъда с приятелката ми и ще видим какво ще стане. Интересно ще бъде, със сигурност. И се надявам да ви хареса. А сега тръгвам. Значи, ако си мислите, че това е сръбско, жестоко се лъжете. Това не е сръбско. Така, дойдохме. Малко извън Пазарджик, не е точно в Пазарджик, но съм бил тук два пъти, мисля. Сега ще видим, няма да снимам чак толкова много от басейна, колкото примерно от лостовете, които ще бъдат утре. Тъй като няма, нали, малко се губи тематиката на канала, така че ще снимам малко някакви гочи, ако ще правя, не знам, ще видим. И утре тренировката. Мале, чувствам се много стар. Преди малко поспах 15 минути, понеже много ме заболя корема, стана ми много тежко, понеже хапнахме тук бургери, картофки и всякакви такива работи и ми стана много тежко и реших малко да поспа 15 минути. Добре, че ме събуди, защото ще да си откарам тук цял ден. И сега след малко ще влезем пак във водата. Ето ще направя някой стенд. Задно салто не знам дали ще правя, хендстенд ще пробвам. Успя да го направя този хендстенд, обаче заради китката, понеже басейнът е леко настрани, леко по-подъгъл и китката нещо пак се обади, то пак не боля преди 2 дни или един преди 2 дни, обаче не беше кой знае какво, обаче сега пак леко се обади, ама не мисля, че ще е проблем, смятам, че ще си мине. Аз последната тренировка, последния клип там в паркинга, който беше, леко я усещах, леко напрежение усещах, ама не е кой знае какво. Обаче сега също е леко напрежението и не съм изгрял, така че е абсолютно нормално. Най-вероятно няма да правя задни салта, такива глупости, само това беше, така че най-вероятно това ще бъде от клипа за басейна. Бам! Тук сме. Стигнахме на лостовете, много съм умрял, изключително топло е, 36 градуса и направо не знам как ще тренира. Опа! Обаче сме дошли тук, ще тренираме, няма как. Така че загрявам, ще правим динамика и днеска със сигурност ще се опитам да направя тройно 360 към джинджер. Не знам дали ще се получи, тъй като съм много умрял, много е топло, изключително изморен съм, но ще опитаме. Що не спиш? I can drop ties in this bitch. Drop like flies in this bitch. I keep ties in this bitch. Много хубаво. Ама аз го снимах. Прекрасно. Сега почваме статика, то се е видео.
Почваме ластици. Понеже съм слаб, много ме боли. Ще покажа после. То вече не си личи, няма кръв, обаче е зле. Боли, вкъщи ще го махна. И да, слаб съм и почвам динамика. Ластици. Аз си какво направя всичко. Готови сме с тренировката. Беше просто отвратително, пократително, ужасно. Скъсах мъзъл, доста е зле, дълбок е, боли. В момента жената кара, понеже аз нямам книжка. Не, шегувам се. Това ще от клипа, понеже направо не ми се мисли. Опитах статика да правя, не се получи нищо. Динамиката просто отвратително. И това ще от клипа. Лайк, subscribe. Чао!